профил като издупка. Плаши децата. Се постригват от долека, за да не се цапат много. Сега като излизат да пасат, се увират по тръни натам да не се цапат. А след това, летото, вече ги пастрижат, за да ги стрижат, най-топлото да не им е топло. И те изкарват друга вълна. Тая вълна вече остава за работа. Сега има всичко и ние ткаеме, ние нищо. Ние сме ткали и прели, па сега изпере и суши се, па след това се разчепка и продължава натам. Преден е всичко подредо от тук. Оно първо трябваше да се почне от как се стрижат овцете, обаче те ги стригаха по-рано и ние не можехме да заварим. Ние ще ги... Стригането ще го видим на вълната. Следващия сезон. Бредето на вълната и продължаваме натам до край да ви покажем как от вълната се изработва всичко. И некога са се обличали хората с тази вълна. Най-добре се облечена да се събуна. Така, повече ръчички, по-чиста вълна. Ще е ръчички, гледай. Леле, това ще е много хубава бяла вълната. Айде сега. Знаки, аз те така. Прияме Господ. Изключи бе. Симонка верно те снима. Кажи здрасти. Не става нищо. Къде гледаш малинката? Къде гледаш малинката? Дай аз малко. О, божечко! Аз ще си предем и ти... Всеки той ще си направи така и после ще го отурга на къде. И почваш. Тръпкаш тук, горе трябва. Ти тук фащаш и тръпкаш и тук дръжиш нагоре пръстета. Ама, госпожо, кажете на си запаната. Ма дай малко на мене. Да, не пусти сега малко. Дърпай така надолу. Ради, ма не съм с лепа на... Сега ще почни. Гледай, пусти си Пръстите къде са ми? Тук гледай, вретеното ми, вретеното. Така. Айде са. Давай. Врати. Ама ли трябва бе? Значи разказват приказка, нали? А внесеме дома. Значи майка ми е виновна, за да от игла да стигнем до Вол, до Бесилото. И майката умира от рапал язик, а него го освобождават. Значи майката е била виновна за детето да стигне до там. Тета, мушна, това са една. Ето сега ще ви пречка. От тук да мине. Не от тук, отзад тук. Не, тук отзаде.
Ани. Давай. Така, върти мотофилката. Върти. Трябва до нас да ти по ръчичката. Гледаш ли ще прави? Ради ръчичката така, ради натука. Влезли се да прави. Тръгна ли, Боби? Габи, ръчичките се движат китките, за да му помогнеш. Като се да станат повече водове, и тук фанем за дивето носи. Може да се Това не станеш. Ти си момичи, трябва да хванеш от една. Нуше. Това имаш Нуше. Че го върнеш и трябва да си сплете сега. Ето така да си сплете. И ето сега вече. Да, с зелено. Не може да седиме и станем и ти така превъртам, за да седи Ергени. Да. Не пъте, така Много беше. важно, защо Ергени? Искам да кажа, че всички се справихте отлично с задачата и за нас журито беше много трудно да определим наградите. Първо място за конкурса по предене най-равна нишка получава Теменушка Янкова. Заповядай.